И с турецки момент за теб, дебютен гол в ОФА група, как се почувства? Чувство е наистина уникално, не мога да повярвам, първия момент, че вкарах дебютния си гол. Все пак съм на 15 години професионален гол, наистина съм много радостен и продължавам същия дух. Ще играеш на финал с Болевски сега? Да, подготвяме се за финала. Смятаме да спечелим трета поредна купа и да се утвърдим като един от най-добрите набори. Успех! Благодаря!